Хайде сме на път в търсене на отговора кой е най-добрия волан за компютър. Както може би вече сте видяли от заглавието, в търсене между марки като Logitech, Fanatec, Trustmaster, в крайна сметка се спрях на една от най-популярните напоследък марки Moza Racing. Причината да избера Moza пред останалите конкуренти на пазара е това, че в средния си ценови клас, дори клонящ към по-ниския, те предлагат доста високо качество на изработка, като много метални елементи, където при другите компании са пластмасови, и не на последно място двигателят, който е без предавки и съответно ще предлага доста по-плавно движение, като няма задвижващи механизми като зъбни колела. Не съм имал опит до сега с такава Direct Drive система. Тествал съм само продукти на Logitech, които са с въпросните механизми с колелата, но чисто теоретично не ми се искаше да има някакво съпротивление от механизми, а да бъде само чистото усещане за фидбека, който предлага волана. Затова избрах отново продукта на Moza, но и той изглежда доста добре, както ще се убедите в следващите кадри. Докато разопаковах продукта, си мислех за някои от въпросите, на които така и не бях могъл да намеря отговор, макар и да правях многобройни проучвания и гледах много клипове по темата. Единият въпрос беше всъщност колко нютон метра са достатъчни, за да се усеща волана като при истинските автомобили, като разбира се аз имам за еквивалент само нормални автомобили или леко спортни, но не и GT автомобили или ултра скъпи спортни автомобили създадени за писта. Нямаше много обективна информация в видеоклиповете, които гледах на тема колко нютон метра са нужни, за да се усеща волана като при истинските автомобили. Там силно бяха преувеличени числата и естествено бяха в принос на доста по-скъпите волани, а именно такива, които отиват към 20 нютон метра, а тези, които са в ниския ценови сегмент около 3,5 нютон метра, бяха по-скоро пренебрегнати. Още с изваждането на двигателя от пакета разбрах, че си имам работа с много сериозна техника, защото беше много масивен, а съответно и адаптера, който беше към него, изглеждаше като за сериозна консумация. Съответно даваше ми надежди за много добра изработка на всичко. Разглеждайки целият комплект от кашона, виждах само много скъпи материали, като метал, изкуствена кожа, алуминий и съответно всички крепежи и необходимите за тях инструменти, за да бъдат монтирани или демонтирани. Двигателя имаше няколко допълнителни порта, освен тези за аксесуарите в неговия комплект, а именно такъв за аварийна спирачка и за дисплей, който може да се монтира като допълнителен километраж. Не ми отне много време от разопаковането, за да разбера, че имам проблем с монтажа заради нестандартното си бюро, което или трябваше да подменя стягите по някакъв начин, или трябваше да си купувам друго бюро. Съответно, веднага ми хрумна да отида до някоя железария и да закупя болтове, защото от Моза добре са се сетили, че стягите им могат да бъдат демонтирани за разлика от някои други марки и съответно горната част може да бъде демонтирана с проста звезда. Ако имате сходни проблеми, спокойно може да взаимствате тази идея за такава модификация и да отидете до железарията, за да сравните стъпката на резбата и съответно диаметъра на самия болт и да закупите необходимите материали, за да си го направите сами. Довършвайки тази модификация, другия въпрос, който набираше сила в мен, за да получи своят отговор, беше дали подобен волан би могъл да се ползва на обикновено бюро или маса, а не на прословутите стендове, които са с съответно седалка спортна, място за монтаж и съответно доста по-стабилни, отколкото би могла да бъде всяка маса или бюро. След завършване на модификацията наложих на бюрото, за да съм сигурен, че вече ще пасне.
след което установих, че това е окей и продължих към монтирането на стойката към самия двигател, като разтворих турбата с всички нужни аксесуари за монтажа й и преминах към нейното сглобяване. Колкото повече се доближавах до времето на същинския монтаж, толкова повече вълнението в мен ме караше да треперя и да чакам момента, в който най-накрая ще го активирам, ще инсталирам всички необходими софтуери и ще се впусна в това ново приключение, за да се отговоря на всички въпроси в началото. Монтирах волана максимално стабилно за моето бюро, след което преминах към най-приятната част на всяко ново нещо и то е махането на стикерите. И разбира се, още едно допълнително чувство, което ти дават от моза за реализъм, и то е бързия Quick Release монтаж, като на спортните автомобили, и съответно премахването на защитата на кожата. Ето няколко кадъра и преминаваме към инсталиране на съпортните драйвери. Драйверите се инсталираха относително безпроблемно. Казвам относително, защото макар и избран английски език по време на инсталацията, след първото стартиране се зареди на китайски, което за хората от Европа и най-вече ние от България доста е проблемно разчитането на китайски език, както може да се сетите. Но след малко ровичкане от UI-а успях да върна английски език отново и съответно започнах да разглеждам менюто на системата за настройки на моза. Интерфейсът е много удобен и предлага доста настройки за всеки един от компонентите, както и за такива, които още не сте закупили, но бихте могли да закупите. Съответно има и готови профили за различни видове състезания и игри. Бързам да ви споделя, че имах проблем с фърмуера и неговия апдейт, но Forza предлагат опция да бъде върнат стария фърмуер, съответно изчистих проблема чрез връщането му. След кратки тестове установих, че за мен 70% от възможностите на волана са предостатъчни, та дори на моменти идват твърде много, защото бюрото започва да се надига при фидбека, който волана осигурява, а това беше неприятно. А това отговоря на първия ми въпрос, дали 5,5 Нм биха били достатъчни, за да се почувства истински фидбек като от истински автомобил, и моят отговор беше да, защото на 3,5, което е горе-долу 70% от 5,5, фидбека беше предостатъчен, дори на моменти беше доста по-силен от конвенционален автомобил. Правя ви свидетели на първия личен тест, който проведох след монтажа на волана, а именно дали ще успея да подобря собствения си рекорд, поставен с Xbox контролер на този болид в чест на Сена. Съответно дали волана дава предимства пред контролера и дали ще успея да бъда по-бърз, отколкото съм бил преди и с колко. Предходният рекорд, който съм поставил на тестовата писта на Top Gear, на която караме в момента, е минута 2 секунди 39600. А чувството е като да носиш каската на стик. Феновете на Top Gear знаят за какво говоря. И ето последния завой и нов личен рекорд. В заключителни думи, по време на импровизирания ми дрифт бих могъл да кажа, че волана задмина доста моите очаквания и смело мога да препоръчам да си закупите нещо подобно, ако сте решили да влизате в сим рейсинга. Смело мога да ви препоръчам модела, който ползвам, а именно Moza R5 с неговите 5,5 Нм. Макар и да съм ги намалил на 70%, перфектно пресъздават фидбека на реален автомобил. Което ме навежда на мисълта, че мога да ви препоръчам и по-малкия брат на Мозата, а именно R3 или някой от моделите на Logitech, защото те са около 3 Нм, а това е близо до възможностите, на които съм го накарал да работи с тези 70% в момента като настройки.
Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да ми ги оставите като коментар под видеото. Аз ще се постарая да отговоря на всеки един от вас. А сега ви оставям да се любувате на кадрите от дрифта ми с Nissan Skyline. Ако ви е харесал клипа, оставете лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви и до скоро!